поредна благотворителна инициатива на известният стилист от Казанлък Станимир Нанчев Стенли. Той успя да усмихне 120 души от дом за стари хора в Казанлък, като им подари безплатни прически в навечерието на празниците. Проектът е под надслов 10 години по-млади. Аз изпитвам едно страхотно чувство, че съм направил добро и това нещо ме прави щастлив, защото тези хора ние не трябва да ги забравяме. Все пак това са наши родители, дядовци, баби, които тези домове е изключено да бъдат изключени изобщо от света. Затова това ще го организираме и да бъде и за по-нататък. Всяко едно нещо, което прави добро, побеждава и е заразително. Много красив жест. Да, благодарност и то много. Еми много хубаво, зарадваме се. Моите хора като дойдат, тъмън же съм подстригана, бойдисана, сена, внуката, ще дойдат за нова година. С много вълнени и старани учениците, които изучават фризьорство, се включиха в благотворителната инициатива. Чудесно чувството, по-вероятно нещо да помагаме, да се учим. Децата с огромно удоволствие се включиха и аз съм щастлива, че ги научихме на доброта и човечност. Това за мен е най-важното. Затова те днес са тук. Учениците от профилираната гимназия в Казанлък ще продължат добрия пример, като от следващата година ще правят изнесени уроци по фризьорство в дом за стари хора.